Здравейте на всички! Включвам се днес с това видео с едно скрито послание към едни много специални хора за мен. Защо? Те ме помолиха да ви разкажа малко повече за моят професионален път, който започна в далечната 2007 година. Да, моят път е дълъг. До днешна дата, вече 18 години, те успяха да направят едно чудо. Успяха да ми накарат аз да обичам. Накараха ме да обичам тази професия, накараха ме аз да искам да бъда по-добра. Те успяха. Ето тази година те празнуват, искам да ги поздравя с техните 2 рождени дни. Те празнуват 35 години от професионален център за обучение Богоя и 10 години от професионалният ни колеж Богоя, които не спират да искат ние да бъдем по-добри. Благодаря ви изключително много, че давате на всяка една от нас път, който можем да минем. Път, който ни даде любов, който успя да създаде различни колеги, различни брандове. И всичко това благодарение на вас. Защо го казвам така? Вие сте невероятни, вие сте хора, които не спирате да вярвате в нас и да знаете, че ние можем. Вие вродихте в нас изключително много любов към професията и към това, което ние можем да правим. Благодаря ви, че ви има. Благодаря ви и ви пожелавам да бъдете здрави преди всичко. Да искате да продължавате да давате на нас, за да може ние да даваме на нашите ученици. Вие сте невероятни, изключителни и за това честит рожден ден Богоя!
10 години от откриването на първата ни учебна година в Богоен. Първият випуск беше през 2015 година. Днес за 10-ти път ние, екипът на колежа, очакваме с нетърпение откриването на новата учебна година и тя със сигурност ще ни донесе много предизвикателства и за вас, и за нас. Завърших частния професионален колеж Богоя в град Варна, 4-та степен инструктор. Завърших колеж Богоя в град Варна, 4-та степен, най-високата степен инструкторска дейност по маникюр и педикюр. Най-трудното ми беше всъщност да се науча как точно да се преподава, защото материята за мен беше изключително непозната. Да се науча да водя урока интересно, защото материята, която аз харесвам, а именно заболяванията по ногтите и кожата, е трудно да я представиш интересно. От 2010 година се занимавам с маникюр, педикюр и пластика. Никога не ми е минавало през ума всъщност да правя обучения. Но тъй като чух за колеж Богоя и изключително много ми направи впечатление, че може би и аз да се хвърля в тази част от нашата професия. Всъщност колеж Богоя, преподавателите там ме научиха да заставам първо от другата страна, за да стана по-добър преподавател. Защото ако ние не влеземе в обувките на собственици курсисти, няма как да станем добри преподаватели. Това, което най-много ми хареса в Богоя, това е, че ние научиха да преподаваме на възрастните хора. Най-голямо впечатление ми направи обучението по андрагогика. Това е всъщност да можеш да преподаваш на възрастните хора. Да изготвя една презентация беше най-лесното. Чисто технически да изготвиш презентация, но когато трябва да изнесеш презентация, там е трудно. Много след колежа аз самата се промених като професионалист. Чувствам се вече много по-уверена, имам много знания, които съм натрупала в самото обучение, защото ние не учим как се прави маникюр, педикюр и ногтопластика, се учим как да преподаваме и да изнесеме правилно информацията, да я поднесеме правилно на курсистите. Всъщност аз надградих много своите знания в тази сфера. Това всъщност ме кара да се чувствам вече с по-голямо самочувствие, че имам знания да правя това, което всъщност искам да правя от сега нататък, а то е да правя обучения и да имам добри курсисти, които да им поднеса максимално знания, които имам аз. Имаше промяна от гледна точка на личностно израстване, професионално, разбира се, също, защото ти дава едно по-високо ниво. Когато ти кажеш, аз съм лицензиран инструктор, аз съм минала през този колеж, минала съм през тези и тези трудности, хората имат по-голямо доверие в теб като преподавател. Ти не си се само провъзгласил за инструктор и преподавател. Тебе са те направили такъв. Помогнали сте да извървиш трудния път и да станеш преподавател. Препоръчвам с две ръце колеж Богоя за тези колеги, които наистина искат да се развият в тая сфера, защото масово в момента всеки преподава и прави обучения. Аз препоръчвам Богоя, защото там се научаваш наистина на педагогика и андрагогика, да обучаваш всъщност възрастните хора. А това е много по-сложно, отколкото да обучаваш едни ученици. А ние трябва да знаем как да се държим с възрастните хора и как да им преподаваме и как да ги обучаваме. Малко по-сложно е като обучение изобщо по принцип. Колеги, ако искате да станете наистина професионалисти в самите обучения, които искате да правите, аз препоръчвам горещо колеж Богоя, защото там ще се научите на маркетинг, мениджмънт, на всичко, което ви учат в социалните мрежи. В колеж Богоя всичко е поднесено по програма от Министерството на образованието и за мен това е най-важното, което е. И в крайна сметка получавате диплома за 4-та степен квалификация обучител. За мен това е най-важното. Препоръчвам горещо с две ръце. Колеж Богоя. Обожавам ги. Благодаря им от все сърце. Разбира се, че бих го препоръчала. Как да не искам, в смисъл, как да не бих това. Аз казах всички причини. Това, което на мен ми се е случило, е причина ти да бъдеш следващия курсист. Много ясно. Да израснеш личностно, да израснеш професионално, да изградиш доверие в твоите курсисти. Всичко, което казах по-рано, е причината да запишете колеж Богоя.
Ако искате да бъдете истински професионалисти, запишете се в колеж Богоя. Ай, готови сме. Дами и господа, посрещнете на сцената основателят на Богоя, госпожа Милка Кънева!